Какво по-хубаво от това в студен зимен ден да се видиш с любим приятел, да пийнете по една блага ракия, да разцепите тишината на притихналото село с весел смях и пиперливи шегички, а в очите на лъчезарната ти домакиня да се оглеждат цели три планини и да усетиш щастието, което тя излъчва. Така, както може да бъде само при баба Дешка. И ние късметлиите от Гозбата на България отново сме в село Горно Драглище, за да станем свидетели на поискания от Евгений реванш след тежката загуба през миналия сезон. На помощ му се притече голямата дъщеря на баба Дешка Гергана, с която ще повторят традиционната гозба за този край чиснало или полейник. Баба Дешка ще открехне тайната по приготвянето на прочутия на в павок, за което ще й помогнат шеф Китанов и Евгений. А кого посочи за победител местното жури и кой пя песни за наказание, ще разберете, ако останете с нас. Настанете се удобно. Гозбата на България започва! Предаването съдържа продуктово позициониране. В сезон 3 на Гозбата на България вървим по пътя на траките и в село Горно Драглище открихме интересни неща. Високо в планината над селото, към върховете Мечи връх и Куковръх, по скалите са открити издълбани множество дупки и сечени различни фигурки и знаци, които местните хора смятали за отбелязани места за закопани съкровища. Знаците, появяващи се на различни места из Рила планина, наподобяват проекция на небесна звездна карта. Оказва се, че това са следи, оставени от тракийското племе беси, едни от най-старите обитатели на тези земи. Бесите са жречески род от тракийското племе на сатрите, пазители на светилището на Дионис в Родопите, което все още не е открито, въпреки че има предположения къде е. През 4 век бесите биват покръстени и превеждат светото писание на свой тракийски език, наречен Библия Бесика. А от 6 век бесите вече имат свой манастир в Палестина. По-късно се смята, че са асимилирани от славянските племена, но известен брой наименования на местности, съхранени до днес, имат тракийски корен. В землището на Горно Драглище се намира и местността Бабата. Близо до нея на върха се предполага, че имало светилище. За тази местност се пази старо предание. Една баба извела през топъл мартенски ден дозинат свои овци на паша. Поседнала на една скала и запрела с хурката си. Подухнал ветрец, прехвърчали снежинки, но бабата не се оплашила от лютата Марта. Тази нейна смелост жестоко разгневила баба Марта, тя покрива земята с студ и незапомнен мраз. Бабата с хурката замръзнала и се вкаменила на скалата, а около нея замръзнало и малкото и стадо. Ако човек има въображение, наистина ще види на това място скален масив, подобен на човешка фигура, а в подножието му пръснати по-малки камънаци, същинско овче стадо. Ние обаче смятаме да избегнем възможността за още една забележителност в селото, замръзналият Евгений. И затова срещата между него и баба Дешка е кратка, но подплатена с загряващо гостоприемство. Епизод пореден от Гозбата на България, този път обаче малко по-различен, защото аз честно казвам не знам къде съм. Оговорката с моите продуценти е, че отивам на място, където знаеш, вече бе, съм бил. Знаеш бе! И вече разбрах къде съм, бе. Тук нещо гледам, че ми е познато. Бабо Дешки, при тебе ли съм, бе? При мене, бе! Ма много ми е драго да те видя. И на мене ми е драго, ма виж, че те посрещам, па. Аз досега... Още не си дошил и ръчията на лице. До сега спах в колата, тъкмо се чух така едно кафе да си взема, а тук кафето е малко по-кехлибарено. Чуй сега, това кафенце е бело кафе. Мани, миналия път ме напи тука за малко да му ожените. Се, нема се, само добре, заблясък. Сам този път. Ай да заблясък в очите. Ама, мамо... Това е за тия, що снима. Това гори дрей това. Това е 50 градуса, ужас. Ама, мамо, това не ли за разтривки само? Абе, за разтривка вътрешна. Заповядай. Айде. Така, Бабо Дешке, знаеш ли, че имаме прецедент в това предаване? За първи път сме на място, където вече сме били. Не около него, не до него, а тук, където вече сме снимали. Аз наистина не знаех къде идвам, защото моите продуценти ми казаха, отиваме на едно място, където загуби за реванш. Аз естествено спах в колата, както и миналия път, изобщо не знаех. Слезах тук, търсих къде си купа кафе и ти се развика с ръчицата. С ракия от тук. Да. Айде на здраве, то се вирш, тук ще ме напиваш пак. Чуй се, ама ле, където гледаш в много различно чае. Първото, което е нея, минусията. Да, верно. Аз се чудя, какво ти е различното, да. Чакай сега, миналия път ме напи тука.
За малко да ме ожените, затова този път дойдох сам да... След, че те по-оглавиме. Какво ще ме? Че те оглавиме. Какво е това? Ми па същото. Пак ли? За кой бе? Ми за операторите? Женено, главено, чуй, има такива... Има ли такива? Имаш меракличи. Имаш меракличи. Все, че направяме много интересно нещо. Я казвай са днес какво ще правим. Ама световно. Световно? Световно. Айде да не е световно, европейско. Европейско. Нав павок. Какво беше нав павок? Еми, айде кажи ми ти какво знаеш. Като чуеш тази дума нав павок... Деца напавали на гудето, това ли бе? На гудето изгъза. Я го обясни го така малко по-цветно, ако обичаш. Как си знаеш ти? Нема значение кой одека е нав павал. Важното е, че е най-чистия продукт. Италианецо му вика българско прошут. А защо е най-чистото като... Еми, защото не е важно да имаш месокомбинат, важно е къде работиш. В смисъл, важно е колко чисто работиш. Така. Наистина това е продукт, който се прави от гуде, от прасе всъщност. Ние викаме гудета. И се взима най-убавото месо. Рибица, така. Бут, плешка. Добре. И на времето си са направили три неща. Бабица, дедец, смеурча. Нищо бабица, не разбирам, знаеш ли какво? Нищо не знам. Бабица, дедица, мехурчи. Бабица се взима от дванадесетопръстника с бръчки. Ле, той е на сугрена бабица. Дедецо е стомаха. Ага. Оти се е подгърбил като дедо и се пъни. А мехурчето от пикочния мехур. Абе, моята майка викаше на сурово плюеш, на готово дуеш. Знаеш ли го това? Слушал ли го си? Практикувал съм го. Като го гледаш на сурово, бе, може да се погнасиш така, ама няма нищо гнасно. Като стане готово, брата, лапаш, фърлеш в коремота, знае ли се, не може да запреш. Това малко е нещото... ми е рано за този разговор, обаче се опитвам така да вдена по-дълбоко. Ще вденеш. Нали? А, така. Ама чак сега, това ли ще готвим или просто ще демонстрираш как се прави? Освен това, я ще ви покажа, защото все пак то няма къде да направим всичкото това нещо, което... Това много време се прави. Да, то се направи. Той иска голема група и всичко е на юруш. Всеки си знае ролята къде трябва да е. След нямаме голема група, ние сме малка фирма. Бе, малка, ама читава да знаеш. Вие просто сте за 100. Чините за 100, бе! Давай, то се е видео, давай. Ма моля ти се, да нема 10 гъсна. Часа, давай, нема я. Колкото толкова нема гледаме часо. Та, като го напрейме, го качуваме горе на впаване. Защо се вика на впаване? Бе, защо всичките са диалектни? Оти да, пъхаш месото. Абе, да му се види, бе, за некои. Много питате се, за некои думи нема обяснение. Извинявай. Няма обяснение. На впаване. Да. Сега го направяме на впаването, оти пъхаш месо. И като цяло викаме на впаване, ле. Дай да навпаяме се от гудетата продуктите вече. И като го навпаяме, го качуваме горе на таване. Да съхне. Да саане. Да саане. По естествен начин саане. Добре. Колко време трябва да Три месеца. Три месеца. Горе-долу сега като го направим, началото на април го прибираме в пепел. В дървени съндъчета, го робиме в пепел и може да дадеш някаква идея защо в пепел се слага? Не, имам никаква идея. Отдека, че имате идея, вие сте сега много млади, не може да мислите такива работи, освен да го мислите там на Google. Да трасите, ма това няма обяснение. Google нема, ние се сме скарали с чичко Google. Добре, добре, защо в пепел, че ми стане интересно? Слага се в пепел, докато ти устиска сърцето, ле, оти, то е наистина много благо това нещо. Благо не, че е с захара, благо, защото да, е вкусно. Да, вкусно, да. Да, за да го предпазва от гадинките. И там си продължава зреенето. Значи колкото повече зре, едно ако накусите май месец е различен вкусо. На времето всъщност да ти кажа, меурчето е било за садене на картофи, бабичката е била за жатва, а дедецо най-големото призвание е било за дърварите, за дърварито, където викаме ние, за дърварито. От парапата по една фелия от дедецо, отрежато е дедецо, огромното, 10 чила събира... Един дедо месо. Или може да си представиш каква фелия, толкова фелия, че ти удрежа. И на дръварито да, защото тя са били най-важното нещо да ти достава топлината за зимата. А през другото време тайфата се е собирала, оти знае, че това е стръвно, трябва да дам на нивата да работа, за да накуса това нещо. Всичко си има история. История, ма убава история, джиздава история, красива, сплотяване на тайфата и така. Чак се опитам с моето... такова още пробуждащо се съзнание да си го представя и ми стана и на мене малко сантиментално. А, това ще ни го демонстрираш и ни обясниш, да, как се прави. Да. А иначе нашия двубой кулинарен... А двубоя, че е между чеснало, между полейник,
две думи, едно и също ядене. Чиснало? Чиснало или полейник. Полейник. То е едно и също. Само, че думите са различни. Понекога се е викало полейника, защото отгоре го полей аз с мазнинката и раса сирене. Чисналото и то е същото, само че с оздробенето вече. Но едно и също се направя, по един и същи начин се да, направя. Да, то е едно и също. Гозба с две наименования. Да, думи са еднакви, само че вече на чисналото, то е па здробенето е след това, че го видите, то е... Паче те бия да знаеш. Е, то аз само като видях тук, че се развика от портата и ми стана ясно. Аз затова почнах да пия отрава днес. Макар, че си имаш и партньорка, ма паче те бия. Имам и партньорка. Е, бе, нямате остей ме. Е, не кажуваме изненада. То всичко е изненада. Всичко е по изненадите сме. Кога ще дойде партньор? И да почнем. Се след малко, докато направим ние нав павоко. Ти ми си пи още две ръки нашка в нав павоко. Тук има още три чеши. Мама му. Ще видим кой ще кръкне повече. Мали, това гори дрей. Се, вървиме да се запатаме за работа. Чакай, трябва да ми обясниш това чиснало. То е много просто. То е брашно, сол, вода соль. И сол, де? Сол. Вода и мая. Като шуплата. Ми, горе-долу е като шуплата, ама ако си видел тестото на шуплата, какво е? Не, не съм го, ти ми го даш готово такова. То много интересно паса се пръкува. Това се направя в гудевъкът. Гудевъкът, когато се коле гудето. Се е сезона точно на чисналото. Сега ли се... Еми, се е му е сезон, се е му е времето. Е, като направим една в павоците, първото нещо, което е, се, че видиш, че нарежеме дробенето, за да я сложиме там да къкра, че забръгаме едното чиснало, за да има време да втасува и тогава почваме с нав повъците. Да е всичко да ни е уплътнено. Айде да готвим, че тук. Айде! Давай! Кулинарната битка започва с подготовката за чисналото, а в отбора на Баба Дешка се включва и шеф Китанов. Баба Дешка, тук ще научи много работи, да видиш. Яка работа, че сме се. Яката работа. Бате, той екип, дай пет. И ги отепаме. Няма да знам кой ще тепаме, защото нямаме конкуренция, ама давай. Накрая нас ще си отепаме. Нас ще си отепаме от работа. Да, пазиме пръстите само, що ще правим с това. Да, става, има време. Има време, ще да правим. Чакам, няма бързо. Ще направяме. Като яре пред кобе. Няма да бързаме. Шеф Китанов, знаеш ли ще, че правиме? Не знам откъде да знам. Не знаеш, не знам къде се намирам още. Ти че режеш дробенето. Казвай, аз. На това се вика дробене. Добре. Я ще направя чисналото. Дробенето какво е горе-долу? Дробенето е на гудето буто. На гудето буто, на прасето бута. На прасето буто. Добре. Айде. Как, колко ситно горе-долу? Как ни трябва? Еми, кът за да си лапкаме ситне. Да си лапкаме, да не ни се... Тука абе, махаме. Я на шефове, че кажувам, ще е да работи. Прощели ме, как бе? Тук аз ти помагам. Ще махаш? Шеф съм, шеф в моят ресторант. Я тука... не манувам такова. Не махаш хрущева. Па ти като рубава да хрупат. Да хрупа. Вие, новото поколение, да. Манува да ти я работи. Казваш и не, нищо не махаш. Режи нищо се, не пърга. За да се яде. Горе-долу. Горе-долу. Каква е дрина? Така? Еми, къде си прецениш? Ай, какво да преценим? Не знам, какво правим? Абе, че го туриме тук в тази тавичка. Добре, като да се пържено ли? Да, да се пържи за чисналото. Окей, като кебаб горе-долу големина. Така? Малко по-едричко така. По-едричко. По-едричко, бе. Така, само ми покажи аз. Айде, дирай, режни сега малко. Ето. Каква е трудна работата да ви покажу вам я. Те така. А така. После на две. А така. И на кубета. Айде. Това е. Знаеш, ще ме вземеш ли тук? Знаеш, бе. Взимам те код мене. Ема, че ме засенчиш. Те така. Няма, бе, каква сенка на тебе. Не мога да ти фърли планината сенка на тебе. Е, що ви знае лулицата и на вас. Що ви знае лулицата. Така, слагаме си брашно на око. Защото и водата е на око. Чисналото е такова. Да. Това е мая 20 грама. Ти слушал ли си за чиснало полейник? Не, такова? Не. Не си ли слушал? 20 грама е мая. Въпреки, че съм работил малко тук на Банско. Нека нещо да не си слушал и ти. Няма, бе, ние все модерни ги правим. Ми е винаги много сложна. С лучицата ми е, си съм свикнала с устиската. Е, така, това стига. 5 грама, да кажем. Еми, я не знам колко е, обаче знам, че требува водата. Ти си много бързат, бре. Е, път ще се сапрем малко, да. Малко по-така, бе. Казвай, даже виж как прихващам диалекта. Водата се слага отгоре на дланта, за да не сепнеш чисналото. Да не го сепнеш. Да, бе, така го знам от двама. Плашливо ли е? Ими не знам, бе, защо така го знам. Я така, ръцете ми са чисти, да знаете. Така, защото така... се разпределя по-добре вътре. Ими не знам, и въртиш с пръстите. Знаеш, че в... Кое? Кажи ми ти нещо ново да науча. Истинския кускус марокканския се прави с тази техника, само че с по-едро смляна пшеница. И те така правят. Топат си пръстите у вода или го капат отгоре и в една тепсия с това брашно
Завъртат и правят топченца. Грудчите, ние малки викаме топчета грудчи. И после на пара го върят. Виж ти какво. Има. Да знаеш, че интересно. В цял свят нещата доста се припокриват в кухните. Викаш, доста си приличаме. Припокриваме се техники, да. Неща. И я така го знам, така го направим. Да. А сега защо почваме ние това да работим? Много е важно да кажем на зрителите, защо сме устили всичките тия дробене тук около нас. Да. Защото първо трябва да оставим това да чисне, да втасва. Да втаса, добре. Това да къкри, добре. Да се пръжи. Да. И да. Представа време, докато стана всичките тия двете неща всъщност. Да. Ние сме свършили и тук тая работа и след това на готово седаме работа, и ядеме. Само с ми, нав побоците. Това ми прилича на пълначка за салами. За... Еми, това е точно ама така. Е и ние малко модерна работа е домашно, значи, да то се пак в домашни е условия направяме. Да, така. Уникално. Его се, това е гъстотата на това нашето чеснаво. Вижте каква е добре, гъстотата. Добре, течничко, добре. Да. И не е чак и толкова течност. Да, не е между палачинково и... Хлебно. Ми, да, но по-редко също не можеш да го направиш, по-гъсто също не можеш да го направиш. Абе, кето идея. Първия пач, ако не го направиш, пача го изядеш, да, ама втория пач, че го погодиш вече, ле. Okay. То, като не знаеш какво трябва да е, че... Как се казваше това, къде го правим? Чеснало, полейник. Има чеснало. Две думи. Да, две думи, но е за едно и също нещо. А от кое идва чеснало? Чеснало е, защото втасва. Ние на втасването викаме чисне. Окей, чисне. Добре. И се, по принцип, като тасва една, шле разбъркаш, па втасва, па разбъркаш, обаче зрителите, за да не ги мачиме чак толкова в много, може първия път като втаса да го изсипеш в тавичката. Тая тавичка ми е много ценна, тя е 50 години, обаче не залепова изобщо. Нищо и няма, чисто нова изглежда. Да, като втаса изсипваш тук, слагаш масълце, ето сложи. Да, сложи колко масълце. Да туриме? Ми така резни 2-3 резанчета, малко оливце и като в таса след малко, че изсипеме в тая тава и че го носиме да се пече. Ми това е. Сега. Така добре ли? Супер е. Ти си асал, ти с много дащен, бре. Ми... Раздели онова там. Майко, ти че го направиш, аз си мазнечко. Казваш, след това и от дробенето иска. Идвам от предишното предаване, където беха доста мазнички. Доста ли мазнички? Да, еми прихващам, прихващам аз. А така, малченко така и оливце малко, че раснеш. Оливце, добре. А така, от и след това некои пъл, ако не е толкова мазно, типа тук ептен го па съкрати това олио. Това трябва ли да намажа дъното на това? Не, какво мажи бе, тото се стопи. Кек, ще се стопи, добре. Така, чек ма, сега. Тук ще пържим или ще печеме в това? Тук, като ни втаса чесналото, ще изсипеме тук. Добре. Сега, все че я си измия ръцете. Наде. И това тук ще вземем да го покриеме и че чекаме добре. Да втаса. Okay. И след това, че го юрнеме там в тавичката и че го носиме да се пече. Добре. А ние, че почнем с... Еми, тя водица, тая латка. Топличко е да тръгне латка, да. Вода. Водица, тая латка. По-бързо да тръгне. Значи, брашното е едно на джутура. Водещото е водата. Едно на джутура ли каза? Едно на джутура, също да го работа. Селските рецепти нема грамаш. Нямат. Това е. Всичко да опит. Ме прощавате. Всичко ама, опит. Между другото и много рецепти с грамажи, па не стават, ако не си знаеш продукта, не имаш си мерка, не имаш си... А, така. Тук ние сме свикнали да си барнеме. Опита да, е много важно нещо. Точно така е. Да, ние цял един живот това работим. Добре, така, помагам. Това... Помага и отиваме да го завиеме и да се измиеме. Ще ме водиш ли само? Айде, водат. Айде. Водат. Аз съм като Яре след... Давай. Макя си. Да. Преди да започнем с приготвянето на навпавока, ще ви разкажем малко повече за него. Навпавокът е сурово сушен колбас от най-доброто свинско месо – рибица, бут и плешка, което от столетия се приготвя в селата от Разложката долина. В наши дни баба Дешка е пазителката на тази стара традиция. Мръвките се кълцат със специална тесличка на купчета. След това се овкусяват с кимион, копър и познатата в района гудешка меродия, която прилича на кориандър. Сместа се пълни в турбичките от мехура, бабицата, т.е. 12-то пръсника и деденцето, демек стомаха. Изисква се майсторлък, за да не се скъса обвивката. И сега обратно в кухнята, където ще станем свидетели на исторически момент. Баба Дешка показва как се прави навпавок. Значи, да. Месото, да. Дробенето, много важното нещо. Дробим, аз разбрах цял ден, че си дробим. Това, че си дробиш, че преш. Дробим, каквото кажеш, това прави. Това е кимион и копър. Кимион и копър. Царевата. Черва дебели, това е дебело черво. Лили, някой къде да вика, ужас! А па след това па яди. Какво животно е това? Гуде?
трънчи. Това е от теле. Виж колкави са. Телешки. Виж какви са дебели. Телешки са, бе. Тук нищо се не фърля. Тук всичко е в действие. Давай да рукаме Евгений. Давай да викаме, да викаш. Айде. Евгений, дожде бе, тук не се мота и таков. Евгений, чекай, де. Той кафето не си е допил гената още. Нека се вириш тук се. Боже, на гудето изгазва се. Какво тука, бе, бабо, дешки, ти хора ли колеш тук? Какъв е тоя чорап тук са? Това според тебе ще е така, като го гледаш. Чорап? Да, бе, верно, чорап без ногавица. Айде се си опраш тук. Чорап без обиво. Вие биете ли си тук? Какво е това са? Това знаеш ли ще е? Сломена баня. Един че реже. Да. Друг че къца. Виж, яка си съм играла. Да? Това си съм играла преди да чекам, та вие се увалекте тук вече. Как сума ти време. Е, такова трябва да го направите. Така че по-ситничко ти че режеш. Казваш ситно-ситно. А ти че кътсаш по ситно. Това трябва да се превърне в това. Така ли? Единия че кътса, другия ще реже. Третия че е млад. Третия ако не слуша с теслата. Това е за нав пъпъл. Освен това нещо, ние до ден днешен си направяме и маденици. Ама чек се, не ми нищо смешно, бе. Ма така се вика маденици. Кое предаване са, смените през тимките, това... Ама не бе, Господа на България това е. Маденици, разбира се, до ден днешен... Все, че на тебе ти дожда нещо друго в главата и се смеш си, твой проблем. Да бе, извинявай, това питам да не просветлиш. Че видите след това на това неща сме наприли. Сега, ти че режеш. Ти че къцаш. Какво ще? Къцам. Ти че... Така. Ще пуча. Ето. Да. Добре. Ето тук на парченцата. Я, вижте се, от това по-обо, що искате направила, ви съм показното. Това вкусено ли е, баба Дешка? Вкусено е. Това е с чимион и копър. Трителите не може да я усета, а обаче да. Всеки я бръка са на сон, нема на сон. Копър и чимион, само че това са домашни работи. Да, купеното си няма нищо общо с домашното. Ароматите са различни. Нали, много силно се усеща. Глупаво е, да. И я на мелничката чък-чък, за да е готово да не се мотаме тук. Солчицата, това е мерката. Каква мерка е това? Ето, я да кажувам, че пак грамаш нема, ми мерката за месото ситне. Ага. Обаче то е много важно, вече след това месото го претеглиме. Да знае я и зрителите. Колко е месото? Колко чила е месото, за да може... За колко месо е тази мерка? Това е за едно чило. Едно кило месо, една кибритена кутийка, сол. 22 грама сол. Да. Почвай да режеш, така на по-танечки, а ти... По-танечки. Вижте, ще я заборих. Трупчето бе. Да те забори. Се, че го взема. Ти си режи, аз си взема трупчето. Аз почвам. Вие се организирайте, иначе няма почвам. Това е така, ти гледай там по-танечко, я на трупчето. Колко да бабо дешки от това да го накълцам? Ке го прецени, слеши шеф. А. Колко? Да виж. Че го прецениш, нали си шеф? Какъв шеф съм аз тук, бе, брат? Че го прецениш, нали си шеф? Ножа, вика, на тънко, на дебело. Бабо дешки, чакай, бе, какво стана, бе? Еми то не може, то на трупче иска да кацаш. Какво да ти тава да вадиш цъки месо? Това тук само месото се къца на това трупче. Ей, фанахте си ме за готовчик, тук няма проблеми, бабо дешке. Ей, варди си и това. Е, така може да си къцкаш и след това с нощчето пая си помогнеш. Май, тук сега. Колко трябва да кажа, да мам. А така, варди само да не те отпанясаме. Вече ме е ясно, само шум ще се дига. Запри сега малко. Ще ме вземеш някой ден. Виж го. За помощник, бабо дешки. Ще те взема, бе, я вече играя и двамата ще ме взема. Не, за зет, аз вече съм изиграна карта. Не, нема тука, нема така. Нема вече зет, човек, вече не е свободни нищо. Викаш, София си е, София, тука си е. Тука си е Лас Вегас. Тука си е Лас Вегас. Обаче, виж, и той реже убаво. Давай, взимай. Браво! Той се справя без теслата. Ето шеф готвач са той. Ти, между другото, знаеш ли на теслата това тук, така че защо е? Пипай тука, бе. Кое? Това е да вадиш пирони, нали е така? Типа съвсем. Ние сме селски момчета, бе, бабо дешка. Я викам, че сте градски чеда, ама... Съвсем ни се за... Я, че сте, знаете всичко. За мезе. Всичко знаете. А, така, давай. Аз вече след 10 минути по страта не мога да разбера кой говори по-диалектно, баба дешка или шеф Китанов. Това ти казвам, бързо възприемам всеки езици. Айде, все пак имам два сезона на Банско съм работил. Банско ле? Два сезона, да. Банска ли аз? Банско ле? Значи ти от Църна Гуда Бела Дропка си ял. Да, от Църна Гудка Бела. Църна Гудка. От Църна Гуда Бела Дропка е ял. Бела Дропка от Църна Гудка. Църна Гудка Бела Дропка. Готов си? Да, така. От Черен Гълъб Бял Дроп. Майко. Гудка. Това нали черно прасенце. Не, гуде бе, гуде. Прасенце. А така, давай. В какво си го накиснала това червоче? Интересно със сигурност за зрителите. Значи това е все само вода. Само обаче вода. Има една лой, тя се маха. Да? След това се слага
оцет и сол, много добре, да, киселината, да, която е, да, и солта, много добре се изчиства от това, да. Мие се добре и след това навпаваш. Та така, че тия черва, между другото, са много чисти. Да. Със соли? Има едно чило. Едно чило има ли? Шефе, виж. Дай със соли тогава. Нема още, 895 грама е. Добре. Добре. 100 грама чай. А, това той, ето, да си свърши, ето, и тъмън едно чило. Ще го вкусиме със соли. Бе, търпение, да. Ще го вкусиме със соли и смеродията. Те не е фанахта ме работа тук, да говорим, да работа. Ти си цъкай там. А, ти си цъкай. Това се обичаме така. Дреми си тук. Цъкай си. Да ти дойде ръкъл. Цъкай си. Терапия. Трудова терапия ме фанахте. Няма проблем. Трудова терапия. Аз обичам. Важно е, че после ще извадиш бута. А тоя канап знаете ли защо е? Че ни връзваш и тук тесли ножици. Почвам да се претеснявам. Да, бегаме. Да, време. Почвам да бегам. Като те слушате тук за матилката, че ме връзват, че ме свиросам, че седите наказани. Че ме свиросам. Е, това какво е, че не знам кое. Само това не знаеш. Иначе всичко друго разбрах. Чуй, той е като Балтия, гледай, си едно Балтия. Да снимаме. Пълна Балтия си, гледай. Шеф Китанов или Сашко Балтията също вика, да. Теслата, София така викат, нали? С Балтия Тесла. Шеф Балтията. Ей, станах за посмешище тук. Е, а да видиш какво ми е сега трети сезон. Давайте да даваме. Дай сега сосоли да го вкусиме сосоли. Сосоли. Много ми е интересно се. И с колко кибритни клечки. Чибритните клечки ги нема. Нема, дай кажем тук 50. А, така, тук се слагаш. Оп. Напани го. Да го напани. Напани го. Целото. На павок трябва да напиеш малко. А, така, стига толкова. Е, така, заравняваме. А, така, тук туреш. Туреш. Добре. Да. Да предположим, че наистина това е 22 грама. И сега това тук е по 15 грама, така. Така, така бива ли 15 грама? Бива ли. Еми да бива, да от да не бива. Бива ли така? Бива ли. Давай, бива ли. Банско ли. Така е, сега че го бръкаме. Кой ще бръка? Значи има един въпрос обаче. Кажи. Защото теслата ти е технология. Няма нищо общо с ножа. Ножа реже месото без да го тепа, но без да го бие много, без да, нали ме разбираш. Ага. Теслата и мелачка работят по друг начин. Значи умници са били нашите... дедовци и баби. Как то бе, за колко преш? Да. Така. Добре, сега го мечкаме. И че го объркаме заедно с устава. А, така. Отшо. И след това ще дойме до тази операция. Лелета, ние чабучик сме готови. Боже, мастеорто си. Чакай бе, готови. Ние аз не знам какво правим. Още ти вика готови. Чуй се, и двама даста като мова в матеница се мотата. Като мова в матеница се мота. Като плъх в мътеница. Като мова в матеница. Като мова в матеница. Деда ти тура се и това да го... Убаво да го обаджориш. Още нещо да свършим, има ли? Кажи. Чекай се, я имена не помна. Шеф Китанов ли беше? Да. Как да те забравя, като не мога те запомня? Не, това ми е проблем имената. Просто ми е проблем. И на мен. И на мен. Така ли беше? Сашо Теслата съм тук в... Тук в твоята къща за гости, само тук в... Оле, мали. Нямам нищо напротив да съм Сандо Теслата. Бабо, дешки, тук някаква мръвка ми се закокръчила. Нема грифиш, ей. Е, за това не ме издържа лицата. Като теслата. Като чукнаваме, ле. А, така. Обаче, виж, умник си ти. Станаме, гай. Направя веднага разликата между теслата и ножа. Е, шеф. Е, той е шеф, на всеки шеф се не вика. Това е. Застани се ти тук, чучни сега. Се го дръж, от не мой си... Ще изстрелваме ракета тук. Не мой да бега, от и се... Илон Мъск. Да. Това ти си го сгубявал, нали? Чак това сам толкова пена. Не, самоделка е, тук се направи. Самоделка, това мъжето си. Мъже, бе, мъже. Мъже се разправя с устава. Между другото, подправките направяме бият в уникални сега. Ела се, докато си си оклепал. Ева, да, разбира се. Няма се мием до довечера, то ми е ясно. Топчета по топчета, туреш тук. Дръж, пусто се, вале. Техниката не е лесна. Леле. Къде викам двама? Лесно, ле. Двама са малко, трима са много, къде му викат за тази работа. Стига ли да е врата? Единия, той само държи, няма проблем. А, достатъчно ти. Край. Не, не, няма да го гърбиш. Няма нужда. Сигурен съм. Да гърби това са. Няма. Е, виж, той си знае. Пък кога си работил с такъв уред? Е, малко по-така изглежда различно, но принципа му е същия. Викаш, едно и също е. Абсолютно, това е. Но тук ми харесва, нали, изобретателността. Изобретателност. Дай са тури тавата ти там. И как го надена рубо, така. Гле, професионалист. Давай, се иска гореща водица. Оп, чек, е! И нали давай, викаш бе. Я гле. Оп. Оп.
Гле, гле, гле. Е, го изплакна от мазнито. Да, бе. Да, бе, екип с нас ти казах, аз те усети веднага. Цялото едно ли ще правим, Бабо? Не, не, ще направим по-манинчи. Добре. Нека да има по-манинчи е по-убол. Айде. Давай, давай. Давай, врати, врати. Не, не отпускай по-малко. Не, бе, държим. Чекай така, тук да са. Е, тук в това може да си седи. Стига, стига сега. Добре, спрех. Стига. Леле, какви майстори сме. Да викнем още един. Това, че е най-благото нещо. Така, чек сега връза друго. Огън. Огън. Огън работа с тебе, огън с тебе. Браво, браво, браво. Е, яка работа. Стига. Оха! Това вече го навпах, тасал си като шутребува. Като ще... Като шутребува. Ще се научиме накрая, бе. Харесва ли ти така? Виж, стегнат ово. Супер е. А? Чудесно е. Те такива стегнати ги проведе. Се носят сръвляци, ле. Да, да, да. Много добре стана, наистина. Обаче това стана много мазнечко, ле. Това тук убаво е и то. Добре, дай ще го стегнеме. Спокойно, бе. Не ми е за сефте. А, така, дай да го направим. Това е като младете на бит. Шефски... Шефски размер е това. И след толкова забава при приготвянето на нав павока, чеснаото на баба Дешка превтаса. Така, това ни е готовото чеснало, полейник. Сега, това е третия път вече, когато втасва. Не го бъркаме, а го изтуряме. Така, след това си помогнеме малко с лъжицата. Вижте, то станува на шупли. Вижте тук колко е убаво. То си е асъл си. И стига му толкова. И никъде не го бараме в тавата, за да не се, където викаме ние да се смижория, се спине, да спадне всъщност, де, че и двете думи ви са неясни. Така, готово е за печене. Отгоре малко така са паси го поливам. И отиваме да го слагаме да се пече. Вижте на какви шуплички, не знам доколко се гледа нали, на камерата, на какви шуплички става. И после като се изпече също е тука кухо, там пълничко. Абе, интересен хлеб. Айде да отиваме да се пече. Слагаме го сега в печката и отиваме на тавана, за да се разходим из вкусната и колбасарска градина. Надеждата на шеф Китанов да опита от навпавока бе разбита от домакинята ни и той ще трябва да чака много месеци. Чек се това павок. Да вида. А тези филета? Това филенцата, това е от теле. Телешко бонфиле. Да. Те е гати рая. Телешко е? Да, да, да. Бутовето ни са иначе от ванка под плевната. Там също не ги яде нищо. И двете контра, това от едно тиле. Двете бонка, две бонфилета е. И две контрафилета, да, забелязвам. Ама иска вече да го пребера, да. Аз според мене мога вече да се прибере едното. Иска да го прибере. Едното гаранция за прибиране. Ако искаш, вземи си едно. Даже вземи е си парче, че го пробваме. Е, това най-тънкото, защото мисля, че е готово. Чакай, две кила, вика най-тънкото. Чакай да го пей. То мога да е дълго, ма тънко. То обема е важен при зрение. Чакай пак да видя. Ето, малкия. Бабо, дешки, бера. Абе, взимай щето, ресъж. Къси, малини. Това софиянеца няма такова нахално племе, да знаеш. Абе, няма бе. Ние от провинцията, ако няма турбенце с буркан, обаче... нещо с няма да си тръгнем. Еми, то така. Няма, не се прибираме без турбенце. То така трябва. Не може иначе. Така, айде. Добре, бабо, дешки, това ли му е температурата, на което трябва това да се... Това е температурата и се молиме да е така студена. Тя през нощта не може да пъл. Еми, не става. Ние затова горе-долу улучваме. Чубрица. Червен пипер. Същата меродия, която слагам на хлеба. Има чубрица, има червен пипер, има чимион, има джоджен, има копър. Ти ли си правиш смеската? Я. Бро. Тя ми е долу. Ама прозорецът сме увели тука. И тука, за да има течение. Ага. Иначе е опасно, ако няма течение. А тука и подправки си си отделила. Да, това е чубрицата. Ако искаш, си вземи. Ако ползваш, гледай, ако вземи. Дете в магазин вземи, за игра. Вземи си, вземи си цяло знопка. Какво е зима? Вземи си едно знопче. Софианец без турбичка си не тръгва от нищо. Ама не, вземи Китаров, си. Алиса в страната на чудесата. Да, ходи и събира тук само. Да, бере, бере. Това ни е съкровищницата на нас. Да. Мазето. Не, защо. Япа мазето, а таван. Чубрица. Разбирам защо. Уникален аромат. Е, вземи си повече пъти, бе. А това не, не, това не съм. Вземи си чубрица повече, бе. Тига де, кого? Нема. Вземи си, де, тига. Нема, добре. Аз съм си вземал филенце, ти за чубрица ми говориш. Добре. А ти не черпиш филенце с чубрица. Да си жива и здрава. Прасето е главен герой в днешните рецепти и решихме да ви разкажем за него, защото открихме изумителни неща.
и те промениха изцяло мнението ни за тези обругавани, усмивани и подценявани същества. Абе, почти да станем вегетарианци. Прасето или домашната свиня е бозайник от разрядчив токопитни. Създаден е благодарение на опитомяването на дивата свиня преди повече от 8000 години и днес се счита за нейн подвид. Предполага се, че това е второто домашно животно след кучето. Числеността на прасетата на Земята наброява около 2 милиарда и това ги прави най-многочислените едри бозайници на планетата. Те живеят на всеки континент с изключение на Антарктида. Прасето е основният източник за месо и месни продукти, а в Китай има най-много домашни прасета в света. На второ място са Съединените щати, а в Дания има два пъти повече прасета, отколкото хора. Поради религиозни причини обаче свинята е слабо разпространена в ислямските държави и Израел. В България имаме местна порода – източно-балканската свиня, която за съжаление е на изчезване. Прасетата са очарователни животни, които противно на широко разпространеното мнение са невероятно интелигентни и се нареждат на трето място след маймуните и делфините. По-умни са от кучетата и лесно се поддават на дресировка. Много социални животни обичат да общуват помежду си или с други животни и хора. Прасетата лягат близо едно до друго и предпочитат да спят нос до нос или зурла до зурла. Те мечтаят както нас, имат добра памет и обичат музиката. Бременността им е 3 месеца, 3 седмици и 3 дни, около 114 дни общо. Новородените прасенца се научават да разпознават гласа на майките си и собствените си имена, а свинята майка пее на своите прасенца, докато кърми. Въпреки всеобщото мнение, прасетата всъщност са чисти животни. Ако им се предостави достатъчно място, те ще внимават да не зацапат зоната, където спят или ядат. Обичат да се къпят във вода или кал, за да се поддържат хладни, но всъщност предпочитат водата пред калта. Прасетата пият до 50 литра вода на ден, но не се потят като прасета, защото нямат потни жлези. Квиченето на прасето може да стигне 115 децибела, което е с 3 децибела по-силно от свръхзвуков самолет. По време на война прасетата били използвани като оръжие, например от Александър Велики, който се възползва от силното им квичене, за да победи в битката с слоновете в Индия. Прасетата са добри пловци. На Бахамските острови, например, има определени зони, където хора могат да плуват с прасета. Наскоро учени откриха, че прасетата могат да дишат през задните си части и да абсорбират кислород през червата си. Имат добро чувство за посока и винаги намират пътя към дома дори на големи разстояния. А възрастното прасе може да пробяга до 18 км за 1 час, въпреки че прасетата имат 4 пръста на крака, но ходят само с 2. Обонянието им е 2000 пъти по-чувствително от човешкото. Заради него те се използват за търсене на трюфели, а понякога и за надушване на наркотици в служба на полицията. Благодарение на прасетата, човечеството разполага с инсулин и повече от 40 други медицински лекарства. Древните египтяни и китайци са почитали прасетата като свещени животни. Вярвало се, че прасетата носят щастие и благополучие в къщата. Не толкова далечното минало и в България прасето се е асоциирало с изобилие. То давало месо, мас, лой, бульон, кожа. Можем още много да ви разказваме за тези мили животинки, но е време да се върнем в суровата действителност, за да видим как ще се справи Евгений с помощта на Гергана, голямата щерка на баба Дешка, с приготвянето на чисналото. Отново сме на това място, което ми изглежда доста познато, само че последния път такъв бой ядох тук, Гергано. Този път си от моя отбор обаче. Да. Аз дойдох за реванш. Така че е мисля да ми помогнеш днеска поне един път тук във вашия регион да победя. Ще стане ли? Ще стане. Аз знам тайната за хубавото чеснало, за хубавия полейник, така че не се притеснявай да започваме работа и днеска победата ще бъде наша, гарантирам ти. Обещавам. Да, да. Биеме печат. Добре. Сега, преди да започнем, искам само едно уточнение да кажа, че както вече знаете, през този сезон имаме възможността да се възползваме от Жокер, именно в лицето на господин шеф Китанов. Обаче, специално за този случай мисля да пропусна тази възможност, защото по-добър Жокер от теб в гозбата на майка ти мисля, че няма как да има. И все си мисля, че колкото и добър шеф да е той, все пак това е абсолютно нерегионална, направо фамилна рецепта. Не така? Mm-hmm. И си мисля, че ти трябва да си по-добре усведомена как точно да победим, така че
Ще се справим без него. Ще се справим, разбира се. Добре, шеф Китанов, на здраве. Може ли по-малко кафенце, бабо, дешки от твоите? Бело или църно? Бело. Айде. Шеф Китанов, на здраве. Айде. Тук трезвен не се готви. Да, подготовката я имаш, виждам. И аз от миналия път помна, за малко да му ожените накрая. Така казва и сега какво да сега ръчуваме. Нали така? Както ви го казва баба дешка. Първо започваме с брашното. Сега ще сложим малко повече брашно, може би около половин килограм. Половин килограм брашно. Добре. Слагаме. Да, я заслагам нещо. Както майка казва, едно на джутура, нали? Едно на око, едно на джутура, но за мен това е две щипки сол. Сол. Точно така, тя не казва да, сол, това е сол. Това е сол, добре. Така и слагаме две пакетчета мая. Аха. Разбъркваме тук в брашното, всичко хубаво. Я ти вия маникюра. Мани! И с маникюр мога да готвя, Евгения, и уверявам те. Ще видим. Сега тайната е водата не да бъде студена, а да бъде по-хладка. Тази не си ли е топла направо? Не, това е хубава хладка вода. Ето така я дегустираме водата. Ето страхотна температура, колкото да може да усещаме хладнината. Ето. Така. И какво са така? Да, ето усещаме хладната. Мене си ми е топла та вода, ако питаш, ама добре. Не, добре е. И добре, сега какво? Давай. Да бъркам? Така, давай, аз ще Спръщи. Бъркам. Не, с цялата ръка смело бъркаме. А през това време наливам, През това време ти на тънка струйка. Но през ръката трябва да ми е вода. През ръката, да, защото пада по-като на капки. Давай, смело, смело, ръката ето така. Тих е, се носа на шофьорски курс. Бавно, бавно. Слагам ли още, казвай? Момент. Давай още. Давай, защото сме сложили повече брашно. Бъркаме. А трябва ли още сол да сложим? Сега, не, сложим не. Солта. Солта мисля, че я сложихме добре. Така внимаваме обаче да не сложим много брашно, защото като стане като тесто, самата консистенция няма да шупне, няма да е чеснало в никакъв случай. Тоест в случая тънкостта на приготвянето на Чесналото е да оцелиш точната консистенция на сместа, така ли? Точно така. Реално няма нещо, кой знае колко сложно, просто трябва да знаеш тънкостите, колко точно да бъде хомогенна тази смес. Тънкостта е точно в самото бъркане да не се прекали с брашното. Това е тънкостта. Mm-hmm. И после ще видим на дегустацията каква е разликата между чесналото и всъщност и хлебното тесто, че има огромна разлика и в консистенция, и в вкус, независимо, че съставката е... Реално съставката са едни и същи. Едни и същи, да, но има разлика. Това е интересно, между другото. Ето така. Това е, повече няма да слагаме брашно. Оставяме настрани, за да може да чисне. Така, тук същата има друга тънкост. Когато чисне, не трябва да чисне три пъти. Тоест, шлупва малко, разбъркваме го хубаво. Mm-hmm. Пак го оставяме да бухне, пак го разбъркваме. Няколко пъти трябва да разбъркваме тестото, преди да го сложиме в тавата. Добре, чакай. Колко време горе-долу трябва да го чакаме сега, преди да го разбъркаме? Горе-долу. Час. Час? Да. След този час разбъркваме, чакаме още един час. Така, чакаме още един час. Бабо, дешки, имаш ли толкова речия тук? Ми то за това е годевъкът. Годевъкът. Да. Пратам, пребръкваш. Пратам, аз след третото пречисване, знаеш как ще бъркам? Ще падна в тенджерата. Ама чуй накрая. С нос ще бъркам така. Сега, това е готовото ни тесто. Сега трябва да отидеме да го завиеме, за да може да си в таса на спокойствие. Аз ще си измия ръцете и пристъпваме към направата на дробенето. Добре. Гери, докато ти издирваш тайната съставка за победа, аз съм готов с нарязването. Така, чудесно. Този път не се порязах, което е частичен успех за мен. Чудесно. Сега, за да стане вкусно, разбира се, че трябва да има подправки. Това са подправките от градината на баща ми. Това е моята любима подправка чубрица, която просто обожавам. Ето така. Ронена чубрица, истинска. Усещаш ли аромата? Да, да. Между другото на камерата не може да се усети, но... И слагаме кимион, като това е микс от подправки за нашия нав павок. Той също мирише великолепно и много отива на месото самия кимион. Слагаме си богато, добавяме маста и слагаме да се пържи. А сол? Задължително, къде сме без сол? Щяхме да я забравим. Щяхме да я забравим. Сол. Ето така. Значи свинската мас е... Ето толкова ще сложим. Допречи на сладолед ванилия, виж. Да.
слагаме си смело свинска мас, за да може да си пусне хубав сос и месото и самата мас. И после, когато наглобиме нашата чиния, ще видиш колко много мазнина ние ще имаме, за да може самото чеснало да поеме тази мазнина. Това е, отиваме на котлона. А вече взех да придобивам представа в ума чак сега. Какво горе да още представлява днешната ни гозба? Айде, отиваме да пържим на котлона. Така, като гледам, още цвърчи, още е вряло, направо и капят лигите вече. Сега какво трябва да направим? Тук всъщност основното правило, или по-скоро моята тайна е, че трябва да бъдат двете неща горещи. Това трябва горещо. Да, чесналото ни трябва да е горещо и тук, тъй като сложихме мас, нали, мазинката трябва да бъде топла, за да може чесналото да бъде хубаво напоено. Тоест трябва и журито да е много бързо, като сервираме, за да не изтива. Да, трябва да яденето, гозбата трябва да се сервира топла, нашата гозба. А защо го късаме това? Това сега го правиме на парченца и правиме следното нещо. Топиме в мазнината, ето така, самото парче. Пари. Да. Това и го топкаме тук. Точно така. А леле, колко обичам така на село да си топа хляба смело. В мазнината. Сега слагаме отгоре самите дробене. Така с мазнина, нека да има богато. И това е нашата хубава чиния, това е нашата гозба за днес. Ето това е. Значи, не знам как ще прозвучи. От всичките засукани гозби, които днешно време сме свикнали да гледаме най-вече по телевизията, където се презентират, на мен да си признава, най-вкусно ми е ето така. Пресен хляб, топъл даже, не пресен, топъл и пържено свинско месо. Аз естествено бих добавил и моят любим чесън някъде тук измежду всичките тези неща, но това специално на мен ми е, може би някой ако ме пита какво ми е любимото нещо за ядане, еми ето това е. Чеснало сдробене. Двете гозби са готови. Сега ще разберем от местното жури, кое чеснало е по-добро. Имам честа и удоволствието да въведа нашите участници, нашето жури, моята асистентка днес в финалните штрихи на кулинарния двубой днес. Първо искам да отбележа, че за мен е изключително удоволствие да се върна отново тук при баба Дешка, защото всички, които са гледали първия епизод, помнят как премина той. Почти ме ожениха, напиха ме, общо взето може би най-веселият епизод за тези мои 3 години в това предаване. Виждате нещо, което си представяме, че и нашите предци са се хранили по този начин, хляб и месо. Да, има неща, които бяха така, които научих днес, тънкости в самото приготвяне, най-вече на хляба или тук, както го наричате, чеснало или полейник. Да. Това поне го оцелих. Леле, браво! А, видели ли, баба Дешки? После по една речия, че пием с тебе. А, така. И сега вече е време да се обърна към баба Дешка отново с благодарности за страхотното преживяване днес и с молба да представи членовете на нашото жури. Абе, по-скоро ми се иска тия да си се представа. Тия са ортосни. Ти започни, пак те ще довършат. Това е тървата. Ами дай виж, тя първа се представя. Какво е тървата? Е тървата. Това е на мъже и от брат жена. Ами това е Мъги, Маргарита. Абе, тук сме Шишо и Пишо. Шо, все си сме крътнинка. Все сме свои хора. Ми в селото сме така. Значи това е Маргарита, невеста Дена и Дафинка Дъфа. Всичките я знаят като Дъфа, така известната Дъфа. Дъфа. Да тия, че ни са журито, ей, внимавайте да не ме изложите. Леле, кой лече оцена, не знам, това паче сигурно се изложа. Да, ама както идея, на това ми мериса. Днес по една и друга причина, аз отново съм сам без асистент водещ, но получих повече от силна подкрепа местна, именно в лицето на Гери, за което много и благодаря, защото без нея не знам, може би още ще да се мъча тук с чесналото. Но Гери, благодаря ти още веднъж. Как се чувстваш ти? Чувствам се добре. Ти се справи също много добре днес с пиенето на ракия. Да, и с това, но и с чесналото. Така че нека сега да видим коя от двете чини ще бъде победител. Сега при вас зелето е просто комплимент от домакинята, така че него няма да го оценявате. И няма да го барате. Само за пред камера. Ама, това без това не че? Не, първо много, само това накрая. Но това, което виждаме в момента са, ще ги наречем чиния номер 1, чиния номер 2. Естествено, вие няма как да знаете коя чиния от кой отбор е приготвена. Тук тънкото в случая е, че за да го направим още по-натурално, още по-както сме се хранили и ние, и нашите баби и дядовци, не ползваме прибори, баш както си е на село, най-вкусно с ръце. Нали така? Да. Заповядайте, просто запомнете, че това е чиния номер 1, това е чиния номер 2 и накрая просто трябва да оцените коя ви харесва повече.
трева тук месеца си е... Не, не, това е много хубаво. Малко има повече солчица. Да. Добре. Вие готови ли сте останалата част? Коем хребат да. Косен, месото и аз така, е по-добре чиния номер 2. Чиния номер 2. Да, месото е крихко, значи повече сол има. По-е мечичокка, по-е булнал, който по-е го е... По-е сполучлив, да. Кой го е направил, го да. Е повече пребраковал. Я така ми изчини. Той така е малко по-пуштав. А, и вие ли сте за чиния номер 2? Чиния номер 2. Е, това. 3 на 0, да, чиния номер 2. Да. Така, не съм сигурен, че разбрах повечето от думите в анализа на нашото жури, но просто съм сигурен, че разбрах, че резултатът е 3-1 за чиния номер 2, което сме... Конспирация. Това ли, че тук има нещо за поговорка, е? Мисля, че... Я не съм съгласна! Не съм съгласна! 3-0. Честито! Евгений и в най-смелите си мечти не очаквал такъв реванш. Но основната заслуга си е на Гергана. Явно баба Дешка е добър учител. А тя като един широко скорен човек, прие с достоинство загубата и си изтърпя с кеф наказанието. Ех, бабо Дешке, да си ни жива и здрава! Благодарим ти за гостоприемството, усмивките и вкусната храна. Благодарим и на шеф Китанов за помощта и съветите. Благословено е Горно Драглище с такава сърцата българка като баба Дешка. А ние сме късметли, че тя е наш приятел. И къщата й винаги е отворена за нас. А сега... се разделяме до следващото готвене в Гозбата на България. Ако искате да видите приключенията на Патриси и Евгений при баба Дешка, пуснете си епизода сега.